Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен на 29 декември. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим най-важното в емисията. Увеличава се броя на инвалидите, които получават безплатни винетки. В Шуменско до ноември са били 4344 души, с 120 повече от миналата година. 9536 социално слаби от Шуменска област ще получават хранителни пакети. Шумен доброволци на Червения кръст ще раздават помощта от 6 януари. С много усмивки и настроение деца от Центъра за настаняване от семейен тип Слънчево детство посетиха днес коледните атракции в Шумен. Започваме с информация за пореден ценови скок. Задължителната застраховка гражданска отговорност ще се увеличи между 5 и 10%. Прогнозата направиха от бранша. Причината е приетите поправки в застрахователния кодекс. Това ще бъде втори удар срещу шофьорите след поскъпването на винетките. Евентуалното поскъпване на застраховката гражданска отговорност се оправдава с поправки в застрахователния кодекс, с които се повишиха лимитите за обезщетения при причиняване на смърт на пътя. Вместо до 1 милион, съдът вече ще може да отсъжда до 10 милиона лева на близките на пострадалите. Другата причина е, че застрахователите ще трябва да наемат още служители, които да обработват документите на сключваните по електронен път полици. Очаквано, повечето шофьори се обявиха против намерението на застрахователите. Не. Увеличение не искам. Може би сте разбрали, че от другата година смята да дигат застраховка гражданска отговорност с 10%. Според вас това удачно ли е? Не, май. Смятате ли, че има изобщо някакъв мотив за увеличението? Да, смятам. Защото безработницата е много лошо. Много лошо. В България няма работа. Аз мисля, че може и да е удачно, защото зависи къде се насочат тия пари. В смисъл, оказва се, че голяма част от нашите водачи не познават правилника за движение. Голяма част. Тоест имат книжки за управление, но нещата се сменят непрекъснато и за двете кръгови, които се направиха в Шумен и които ги има, нали, преправени, се оказва, че много водачи минават по диагонал, не спазват ленти и така нататък. И ако може по някакъв начин тези пари от гражданска отговорност да се насочат към обучение на тези шофьори, с удоволствие ще го подкрепя. Щом те са решили, няма какво да се направи. Това ще натежи ли на вашия джоб и на вашия бюджет? Разбира се, че натежи. Аз не вярвам някой да му олекне от вдигане на данъци и такси. А няма покритие. Ако има покритие, да, ама то няма покритие. То в България изобщо да не се кара кола. В тая България нито работа, нито нищо. Много е зле. От мен толкова. Ако застрахователите реализират идеята си, то предимството на собствения автомобил ще поскъпне още повече през 2016 година. Припомняме, че от 1 януари скачат цените на винетките, като стикерът за леките коли вече ще се продава за 97 лева. Увеличава се броя на инвалидите, които получават безплатни винетки. Това отчитат от Регионалната дирекция социално подпомагане в Шумен. Към края на ноември предоставените стикери на хора с увреждания са 4344, а за същия период на 2014 безплатни винетки са получили 4221 души. От 1 декември в дирекциите социално подпомагане започна приемът на молби декларации за безплатни винетки за 2016 година, каза за телевизия Шумен Мартина Драгнева, главен експерт в регионална дирекция социално подпомагане Шумен. Раздаването на стикерите на лица с увреждания от областта ще започне от 4 януари. Правоимащите лица, това са лица с намалена работоспособност, 50 и над 50%, както и родители на лица, които са с увреждания, по същия начин над 50%. Задължителни документи, това са големия талон на колата, сключена гражданска отговорност, като задължително, когато на собствеността на автомобила е необходимо е съпружеска, е необходимо да се удостовери това чрез удостоверение за наследници. Може да се направи и служебна проверка в съответно служба ГРАО. Необходимо също е съответно и експертното решение на ТЕЛК. Безплатните годишни винетки, които се предоставят на правоимащи лица от дирекциите социално подпомагане, са само за леки автомобили, напомни Мартина Драгнева.
автомобила не трябва да надвишава работния обем на двигателя до 2000 кубика, както и 117,4 мощност киловати, което отговаря на около 160 конски сили. Заявления-декларации за получаване на безплатни винетни стикери се подават в дирекциите социално подпомагане по местоживеене, заедно с изискваните документи. По-ниско потребление на ток в сравнение с миналата година отчитат от Енергопро. В периода 24-27 декември клиентите на дружеството са консумирали с около 3% по-малко електроенергия в сравнение с същите дни на 2014. За 4-те почивни дни по Коледа отчетената консумация на електроенергия е близо 62 000 мегаватт часа или с около 2000 мегаватт часа по-малко от миналата година. Причината е изключителното топло за сезона време. Най-сериозен е спада на потреблението във Варненско. Само в областите Добрич и Разград се наблюдава по-висока консумация спрямо коледните празници през 2014 година. Сега съвети как да опазим имуществото си от пожари. Данните за тази година показват, че огнеборците от регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Шумен са реагирали на 1460 произшествия. За миналата година инцидентите, вдигнали на крак екипите на пожарната, са 1094. По празничните дни около Коледа екипи на пожарната са се отзовали на 6 сигнала. При 3 от случаите огънът е нанесъл материални щети, а 54-годишен мъж получи сериозни изгаряния. Миналата година в дните около Коледа дежурните екипи огнеборци са имали доста повече работа, обобщи за телевизия Шумен началникът на районна служба пожарна безопасност и защита на населението инженер Красимир Колев. Ето какво не трябва да забравяме, когато палим печките на твърдо гориво и отоплителните електрически уреди. Вече очакваме със сигурност да настъпи зимата и през зимните месеци най-често срещаните причини за възникване на пожари, това са от използването на различни повети отоплителни и нагревателни уреди, поради проста причина, че е отоплителен сезон. Хората пренебрегват това, че през летните месеци, когато не се ползват печките на твърдо гориво, трябва да почистват комините си и най-често през настъпването на отоплителния сезон се палят коменските тела в многоетажните жилищни блокове и така нанасят в нередки случаи материални щети на хората. Често се случват също и причините от възникване на късо съединение и от това за небрежност при боравене с открит огън. Поради това, че повечето от домакинствата се отопляват на твърдо гориво. Не са редки случаите, когато в пластмасовите контейнери за разделно събиране на отпадъци се изхвърля незагасена жар от печките на твърдо гориво, припомня още Красимир Колев. От пожарната съветва да бъдем изключително бдителни по празниците, защото често улисани в приготовленията забравяме за безопасността. Опасно е да оставяме без надзор печките на твърдо гориво за дълго време, напомнят още огнеборците. Същото важи и за различните повита отоплителни и нагревателни уреди. Не бива да се оставят без наблюдение, поради проста причина, че електрическите уреди могат да възникнат в себе си късо съединение, или пък от претоварване на електрическата мрежа, или пък от високо преходно съпротивление, което по един или друг начин да повиши температурата в място на контакта и да възникне пожар. Така че хората трябва да бъдат внимателни и да бъдат сигурни, че ние сме на местото си 24 часа в денонощието. 9536 социално слаби от Шуменска област ще получат хранителни пакети. Помощта е осигурена със средства от Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. Областната червенокръстка организация започна зареждането с храни на районните пунктове в региона. Това каза за телевизия Шумен Пламен Петров, директор на секретарията на областния съвет на Българския червен кръст. 1176 са правоимащите в Шумен, които ще получат хранителни пакети. В селата на общината техният брой е 979, а сред останалите общини най-много социално слаби ще се възползват от помощта в Каолиново и Върбица. В Шумен раздаването на храните ще започне на 6 януари. Районният пункт ще работи от 9 до 16 часа и всеки един правоимащ от тези 1176 човека го очакваме на улица Тодо Икономов 9, зад пътно управление, да си получи помощта. Помощта се състои от брашно 5 пакета, спагети
6 пакета, компот 2 кутии, конфитюрена кофичка и леща 3 пакета. По думите на Пламен Петров, очакванията са раздаването на хранителните пакети на бедните във всички районни пунктове в областта да приключи до 29 януари. Всеки пакет за социално слабите, включени в списъците, е с тегло малко над 13,5 кг. При получаването на храните правоимащите следва да представят лична карта, напомниха от Българския червен кръст. Оттам призоваха хората да изчакват спокойно пред пунктовете, за да няма напрежение. С много усмивки и настроение, децата от Центъра за настаняване от семеен тип Слънчево детство посетиха днес празничните атракции в Шумен. С тази инициатива Община Шумен направи по-емоционални коледните и новогодишните празници на малчуганите. Те поиграха с еленчетата на дядо Коледа, повозиха се на коледното влакче и получиха лакомства и почерпка. Най-много приятни емоции от децата създаде коледното влакче. След като се разходиха с него, те поиграха в празничния кът на площад Освобождение и разгледаха коледния базар. Тази година вместо да платят наем на общината, търговците ще направят парични дарения именно за Центъра за настаняване от семеен тип Слънчево детство. Наемателите изцяло подкрепиха идеята и си пожелаха тя да се реализира и следващата година. Според мен е много добра. Може да зарадваме по този начин с нещо децата. Ето сега някои правят дарения, примерно отдела, други купуват обувки, което е много прехубаво. Първо искам да поздравя община Шумен за прекрасната инициатива за децата от Слънчево детство. Значи, колегите от Занаятчийска камара Шумен, всичките подкрепяме, нали, инициативата. С удоволствие ще дарим средства. Хубава идея. Добре са решили, нали? И ние ще подпомогнем, нали? С мед, с прашец, нали? С сладки ще черпим децата. Смятате ли, че с това празникът им ще стане по-добър? Да, да, смятам, да. Децата, които не успяха да се включат в празненството, получиха подаръчни пакети, подготвени от наемателите на къщичките на базара. Завършваме с информация от пресцентъра на общината. На 30 декември, сряда, касите за обслужване на граждани и данъчните каси в община Шумен няма да работят. Това се налага заради приключване на финансовата година. Желаещите да заплатят задълженията си към общината могат да направят това само по банков път до 16.30 часа. Сега нека си припомним най-важното в емисията. Увеличава се броя на инвалидите, които получават безплатни винетки. В Шуменско до ноември са били 4344 души, с 120 повече от миналата година. 9536 социално слаби от Шуменска област ще получават хранителни пакети. Шумен доброволци на Червения кръст ще раздават помощта от 6 януари. С много усмивки и настроение, деца от Центъра за настаняване от семеен тип Слънчево детство посетиха днес коледните атракции в Шумен. Ще продължи ли застудяването, ще разберем от прогнозата за времето. А екипа на телевизия Шумен ви желая топла и приятна вечер.